Тук пише ТВО, трудово-възпитателно общежитие Белени, втори обект. А горе пише човек, звучи гордо, Максим Горки. Като влезеш отвътре, пък и гледаш навън, тогава тук ще прочетеш: ако врага не се предава, се унищожава Дзержински. Като влезеш вътре, тогава се разбираш защо е така. Няма нужда да говоря много на това прекрасно место на нашата родина, което комунистическата власт се опита да превърне в ад. Ад на хората, които просто искаха да живеят свободно, достойно, човешки на своята земя и които бяха превърнати в роби. В 1961 година, на 28 април, извикаха мъжа ми от вкъщи. Как го извикаха, повече не се върна. По-късно разбрахме, че е изпратен в Ловеч. Въпреки усилия, ходене по мъките за неговото освобождаване, че нито има съд, нито присъда, не получихме никакъв отговор. Накрая ми дадоха едно писмо, с което отидох към Министерство на вътрешните работи. Оттам, в приемната, не мога да цитирам името на човека, който ме прие, каза да не го търся, че той изобщо бил непоправим и няма повече да се върне, да си гледам живота аз. На 26 септември получих дрехите му. Тук имаше погранична войска и войниците, като минали и го видяли него, хващат го, съобщават на коменданта на Китов и той нарежда да се разстреля. И го убиват. Разстрелват го и на местото, където го убиха, на другия ден всички лагеристи скубиха трева и хвърляха така. Портала на онзи обект горе, послано едно големо дело и виждаме гола фигура. Още дали се вижда гол, обаче около него всичко кървясало. Един мъж е разпран от тук до долу. Разтворен като прасе, всичко това е извадено върху делото. Прибираме се и викат: гледай, гледай, казват, всички ще гледат. Взривовете дигат останалите във въздуха. Виждаш в очите и сега... Нямам думи как да кажа. Виждаш с очите си как на една страна хвърчи крак, на друга ръка, на трета глава, на трета половин труп. Нямам думи да обясня това. И това е всичко за миг от 30-40 секунди, от минута. Минута по-късно след това Газдов или Гогов някой извиква: какво се мутаете, бе? Бързо да оберете мършата! Къде е молотовката? Докарват молотовката и дадат на 2-3 чували, другите пръскаме и отиваме и събираме. Ловиш ръка, тя още трепере. Ловиш крак, той също още трепере. Какво да ти кажа, братко?